Национална школа по мениджмънт е една от първите неправителствени организации у нас, които работят с ученици от горен курс за развитие на социални компетенции, предприемачество и мениджмънт. Дейността се осъществява в две основни насоки. Чрез двугодишен курс на обучение, след завършването на който възпитаниците на школата получават международно признат документ за квалификация по фирмено управление, и чрез разработване и реализация на целеви проекти по различни програми. Във връзка с COVID-пандемията и нейното отражение върху младите хора, екипът на Национална школа по мениджмънт в партньорство с организации от Великобритания, Испания и Италия работи по съвместен проект с наименование «Подкрепа за емоционалното здраве, благополучие и устойчивост на учениците във време на глобална криза» – WELLBE. Дейността по този проект се осъществява с финансовата подкрепа на програма Еразъм Плюс на Европейския съюз. Цел на проекта е проучване на последиците от пандемията върху психическото състояние на юношите и на тази база извеждане на насоки за ефективното им преодоляване с оглед поддържане на психично здраве и благополучие на учениците в средното училище. За провеждане на проучването, екипът от психолози на Националната школа по мениджмънт подготви методика от количествени и качествени методи за 3 категории изследвани лица – ученици на възраст между 14 и 19 години, учители и родители на ученици в тази възрастова група. Създадената методика е за изследване на ефектите на стреса и благополучието при юноши в пандемичната обстановка, но може да се адаптира и приложи успешно и при други кризисни ситуации, както и отделни части от нея могат да бъдат използвани самостоятелно, според преценка на изследователя. Проучването по WELLBE е проведено онлайн през месец юни 2021 година върху случайна извадка от 730 души. Обхваща ученици от горните класове, родители и учители на такива ученици. Събраните данни са обработени статистически, подложени са на задълбочен анализ и съпоставка с резултатите от партньорските организации. Какво показват обобщените резултати? В обобщение можем да кажем, че учениците отчитат негативното влияние на пандемията, но се опитват да го позитивират чрез изтъкване на ползите от спестени усилия и напрежения, свързани с обичайната ежедневна ангажираност на училищния живот. Те споделят наличието на емоционални и поведенчески симптоми на стрес, което се потвърждава и от оценките на родители и учители. Източници на стрес за тях са ограниченията и промените в начина на живот, както и взаимоотношенията с възрастните. Приоритетно използвани от учениците са пасивните копинг стратегии с акцент върху зоната на комфорт и задоволяване на хедонистичните потребности. В краткосрочен план този тип активности носят ефект на емоционално разтоварване, дистанциране от проблемите и временно отлагане на решаването им, но в дългосрочен план поставят под съмнение по-бързата и адекватна адаптация към промените. Субективното благополучие, както и оценките за психичното здраве на юношите резонират с активното използване на вътрешните ресурси, детерминирани в прояви на целенасоченост и организираност, позитивност и гъвкавост, интересни и изпълнени със смисъл занимания. Сред ресурсите за адаптация категорично доминира социалната подкрепа. В резултат на проучването се идентифицираха следните по-уязвими на стрес групи сред учениците. Това са момичетата, юношите в по-късен възрастов етап, децата, живеещи без родители или само с един такъв, децата с понижен успех или които смятат, че не са подобрили знанията си, както и децата с ниско усещане за благополучие. Тази моментна снимка показва потребностите на юношите от подкрепа и очертава някои насоки за психосоциални мерки за изграждане на тяхната психична устойчивост, както и необходимостта от активно въвличане и синхронизиране на усилията на всички заинтересовани страни в процеса. Идеи и препоръки за такива активности се обобщават и ще бъдат публикувани в специален наръчник по проекта WELLBE. Картината при проучването от партньорските ни организации в другите 3 европейски страни се потвърждава в основните параметри на измерваните феномени. Сравнителният анализ показва, че в самооценъчен план симптомите на стрес са най-силно изразени при учениците в Великобритания, а най-слабо при тези в Испания. Съответно, най-високо е оценено нивото на благополучие от испанските ученици, а най-ниско от британските. В сравнение с връстниците си от другите 3 страни, българските юноши използват по-често активни копинг стратегии и дават по-позитивна оценка за цялостното въздействие на пандемията.
Тези различия могат да бъдат обяснени от една страна с динамиката в периодите на провеждане на проучванията и спецификата на условията в страните към този момент, но също така с социокултурните характеристики на населенията им. Повече подробности относно резултатите от проучването и анализите могат да бъдат намерени на страниците на проекта, както и на страниците на партньорските организации.